то е нормално, тя си го разбира, не се разкараме. Това се казва, мама. Ако пример вземе тия хартиените крити да ръце, то става като вестник. Горе-долу на половин час течното се чуе. Зависимо от степента, играе. Само скоро, по-малко работи, повече се чуе. Ти си я дръж на пета, си я дръж. Дръж си я на пета твоята. Колко хора ще живеете? В момента са двама. На четвърта. Като станете повече, дигни си я на пет. Те фактически Петър.